Господин Дмитров, ако може да ви помоля да спрете да си гледате телефона за момент. Не желаете, добре. Не, залата да гледате и конкретния казус, в който сегашният шеф на ОДМВР Пазарджик подправя документи, фалшифицира документи и унищожава документи. И според вас това не е никакъв проблем. Щяло да има проверка, може би някога с неясен срок. Ама по-нагло изказване в тая зала аз рядко съм чувал. А не е като в тая зала да е нямало нагли изказвания. Така. Моят въпрос към вас, като част от отношението, и се надявам все пак нещо да направи МВР, е най-малкото да почисти само себе си от хора, които произвеждат фалшиви доказателства в системата и пречат на разследванията. За това става въпрос. А не тези хора да бъдат повишавани и да стават началници и да мачкат нормалните служители, които искат да си свършат работата и да не им дават възможност. Защото в цялата система в момента това, което се вижда, както се видя и по време на изборите, е, че внимателно подбрани шефове на областните дирекции на Министерството на вътрешните работи опъват чадър най-вече над ново начало. Конституционният съд го каза, не Асен Василев. След като се отвориха и преброиха бюлетините само в 2000 секции. Ако се отворят във всичките 12 000, някой да има наказан в МВР за това безобразие. Сега излиза запис как текущия шеф на ОДМВР Пазарджик унищожава и подправя документи и вие казвате няма да го отстраня, даже временно, докато свърши проверката. Как тогава искате някой да вярва на МВР? За каквото и да е. Много се очудих, като ви сложиха за министър на вътрешните работи. Не ви дадоха даже възможност да си изберете шеф на кабинет. Но сега разбирам, че всъщност това е една доста гениална проява. Вие просто седите, абсолютно безпардонно се опитвате да замажете положението, а отдолу от системата работи, подправя, фалшифицира и мачка не в интерес на българските граждани, а в интерес на частните интереси на хората, които ви поставиха на този пост.